Депутатът от Националното събрание на Франция Сабина Рубин призова френското правителство да обясни бездействието си по отношение на основателя на Wikileaks Джулиан Асанж. Това съобщи Раш Тудей. Рубин изрази тревога относно състоянието на Асанж, което може да се влоши в случай на екстрадицията му в Съединените американски щати. Задържаният Джулиан Асанж в затвора Белмарш му грози екстрадиция в САЩ, където ще трябва да отговаря на обвиненията за шпионаж. Това предизвиква особено безпокойство предвид опита на страната в областта на правата на човека, най-вече в затвора Гуантанамо, където не се прилага законът, а почти системно се изтезават затворниците, заяви Сабина Рубин. Тя припомни, че животът на Асанж е изложен на риск поради продължителния физически и психологически натиск в британския затвор Белмарш, който е сравняван с Гуантанамо. От психологическото насилие и прекараните години в изгнание, здравословното състояние на господин Асанж е тревожно за повече от 60 лекари, които заявиха, че той може да умре скоро, ако не му бъде оказано пълноценно лечение, заяви Рубин и отбеляза, че френското правителство не предприема никакви действия и не прави публични заявления по от ситуацията. По думите и правителството мълчи. Припомняме, че на 18 ноември съдът в Лондон реши да остави Джулиан Асанж в ареста. Следващите изслушвания по делото за екстрадицията на Асанж в Съединените щати ще се състоят на 13 и 19 декември.